Здравейте! Сега ще ви покажа как се създава и едитва статия в администраторската част на сайта. Влизаме в Article Manager, Add New Article, въвеждаме заглавие на статията. Примерно заглавие, примерен текст. Ако искаме да добавим снимка, натискаме тая иконка Insert Edit Image. След това тук Upload, Browse, намираме си снимката, която искаме да качим от компютъра. Натискаме Upload. След това върху заглавието на снимката избираме се размер, ако той не ни харесва. Ако махнете отметката на пропорционал, може да се въведете ваш размер. Ако остане отметката, след като въведете един размер, те се размерява автоматично. Примерно ще въведа 800 пиксела в момента. Като натисна някъде отстрани, той ме размерява автоматично. След като сме приключили с размеряването, натискаме Insert и снимката се появява. Ако е много голяма или много малка, ако не ви харесва нещо, размера, натискате върху снимката, след това отново върху иконката за едитване на снимки, въвеждате размер, какъвто желаете, натискате отстрани и тя се размерява. След това Update и тя става такъв размер, какъвто пожелаете. След това изберете си категория, в случая блогът на Лейвън. Натискате Save, за да се запомнят промените. Рефрешвате фронтенда на сайта. И ето е нашата статия, която направихме и сега. Сега ще я махна. Натискаме Save Close. И може или да я спрете да не е публикувана, или направо да я изтриете, маркирате и натискате Trash. Мисля, че това е основното за статиите. Ще отворя тази да ви покажа за шрифтовете. Маркирате целият текст и от тук може да си изберете какъвто шрифт искате вие. Има доста шрифтове. А от тук от Font Size може да си изберете размера на шрифта. Ако искате да си въведете таблица и цвят, маркирате отново текста. Натискате на стрелкичката тук Select Text Color и си изберете цвят. Ако натиснете More Color, може да си изберете вече какъвто цвят искате вие, ако го няма в тая табличка малката. И след това натискате Apply. За да добавите таблица, не е нужно да е маркиран текста. Ето тук. И си изберете каква да бъде таблицата, в колко клетки да е. Примерно един ред с 4 клетки. След това натискате с 10 бутона върху таблицата. Table Properties. И се правите на колко процента искате да бъде. В случай ще направя на 100% да е на цялата статия. От Advanced може да се настроите цветовете на рамката на таблицата или цвета на или бекграунда на самата таблица. В случай ще го направим и такъв. А тук ще е ето така. Натискаме Update и ето ни таблицата с черен контур и вътре розово. След това натискаме и се въвеждаме тук текста.
таблицата също така може да си добавим снимка по същия начин, както ви показах преди малко. Влизаме тук, Upload, избираме си снимка, отваряме се я, натискаме се Upload, върху нея, оразмеряваме се я и натискаме Insert. И ето е снимката в таблицата. Ако маркирате снимката, можете да я кажете да отиде в дясно, в ляво или да е в центъра. И мисля, че това е накратко. Ако искате да я махнете, както е маркирана, с Backspace един път. Ако искате да изтриете таблицата, Delete Table. Текста можете да го болтнете. Ето тук, да се отдебели. Или тук някакъв друг вариант на текста, ако искате да е наклонен, да е изправен и така нататък. Мисля, че това са основните неща, които ще са ви важни на вас. И това е.